днешния епизод на Twister бета на тази игра в Roblox. Както виждате, в нова кауза съм. Ето да ви го покажа. Да ме последвате. Имам 4 приятели. Така. Пишете в коментарите какъв скина се направя, защото трябва да го махна това. Така. Пробвах играта, играл съм я. Била. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Така, докато заради, аз ще го скипна. Така, обратно сме тук. С видеото. В играта. Не съм играл друг акаунт, не от този. Пишете в коментарите каква друга игра искате. И лайкнете това видео с камбанката и се абонирате за канала за още видеа. Така.